Аре, гаф. Ми... Ма кой, кога си готов? Съм готов, може трябва да... Готов си. Айде, пускам го. Айде, давай. Само секунда. Да се на... Ти уейдинг. Монтан не съм взел, но... Кво не си взел? Монтан. Аз му отидам, е са. Дай му и ти един, аз му дадох един. Ай, пускам. Деца. Да, айде, ново 20. Влизай. Влизай, бързо. Дай ми го това. Устройство. Той трябва да се качи май от... Оп, ето. Боже си, ние трябва да там всичко. Чекай сам трудюк. Не ми при всички полицали. Отивай и карай там да се чувства сигурен. И то маркер, ако не ти трябва да го махни. Викай, ще запушите. Това ще видя, да се разбера. Да. Вече има патрулка по нас. Кой е? Кой е индивид? Запушим Movie Studio-то и Racing Garage. Да. О, белия мустак. Да, то няма да има друг обед, като ви това веднага знае, че сме ние. Опа,
на мод, ако искаш. А, не, не, не. Той онлайн не остай. Дали? Не го чувам нещо. Може да я задронеха. Кой бе? Беля мустак. Правим винскрати. Знаеш какво? Ти, ти знаеш какво Вин скрачвам? Макларен Сена. Макларен Сена. Да видиш. Ама S плюс само. Няма значение. Вижте вътре. Аз Алберто, Буфито и Еската. Добре, че има после за точките, ако така. Ако има място, къде няма, няма как човек, защото той е винскрач. Не може да си го махна от себе си. Е, да ле. Добре, стигна ми половината. Аз съм добре. И аз в момента пътвам. Но или ги знаеш тези запушвания? Други по вас? До сега не. Не чух. Трябва да обясните как да стигне до там. Прочим една 9 тук, където си е пък. Абе, едното е рейсинг гараж, другото е муви студиото. Просто караш направо. Влизаш от Пеко, не от Пеко ми, от Коди. Наред, стой малко, стой малко, стой малко, тихо. Влизаш от Коди към Movie Studio-то и еската запушва, а другото е от Racing Garage. Racing Garage го знам, а другото на Коди, Коди. И то дед проверяваме какви обири има, бъл. Все едно... Да бе, не го знам, ама. Movie Studio-то, просто от, от този път трябва да влезеш. В смисъл, не през Коди, просто ти казвам откъде да миниш. От посока от Коди към Movie Studio-то трябва да влезеш. Сега разбрали ма? Да. В смисъл не е нужно да минаваш през Коди, просто от Коди към Movie Studio-то. Защото не, не, не оттам да взехме колата, а от другата страна трябва да миниш. Защото се по-хубаво се вижда. Почва да караш под мостове, че да ги бъркаш. Те вече имаме 10 секунди предина. Това мост не е много оферт. Ама давай, тръгнал си. Не, аз към тунера ще така умре от спълка. Господа, не се обърнахте? Не бе, не бе, не. Това мен камиона ми изчезна. Не е хубава работа. Да се търся кола и... Имаме хеле. Не, затова ти казах да минаваш отдолу. То вече е късничко. Прове. Така, слушай ма сега. Зависи къде е локацията за оставяне. Ако е само хелито, отиваш и се прожи да оставиш. Чули? Пробваш там 3-4 пъти, ако ти напиши, че не може да достане, газ мръз и бягаш. Ако може, майната му ще ти плата главата. Ако не фанате.
От Хели не виждам, не знам ти къде го видя. Чува го, чува. И аз го чухам, ама... Бър, кажи кога да... Кога да направиш за скейпа? Няма на патрулка вече. Обяснил съм се тихо, моля ви се тихо сега. Okay. След малко ще му обясняват. След два хака ще почна да те питват, да знаеш. Много са човек, те са 7-8 патрулки вече. Колата е хакната. Добре, аз намерих към я сега го карам. Не трябва повъртиш малко. Първо при мен ще минете. Ми не знам, както прецени Алберто. Алберто, слушай ме сега. Да. Моето започване е на рейсинг гараж. Не знаеш го къде е много. Да. Влизаш не от тук където е рейсинг гаража, а от другата страна където е болница. Влизаш от тази страна, където е токовете и рейсинг гаража. И, имаш на предвид от склада към попкат. Точно така. От складовете към попкат. Добре. Тук влизаш, аз ще ти запуша точно тук, където е рейсинг гаража. Аз знам как си го запуша. Една минутка ми трябва само да гласа камиона и мога да идваш. Моето запушване е на Movie Studio-то. Идваш от Колди посока в Анджелико. И аз те запушвам. Гледай да имаш малка дистанция. Да, хубаво да имаш дистанция, мога да запушвам. Аз съм тук, може да идваш. Не знам. Складове към попка. Имаме, за сега имаме дистанция. Един се заби. Нямаш... Един ще заобиколи 100%. Даваш наляво, като избегаш от тук. Върнаха. Идва и опиш направо, при мене. Няма хели човек, няма смисъл. А, така ли? Да. Само го чувам, не го виждам, но ме се чува. Mm-hmm. Те не настигнаха, човек. Те... Това е някакво... Как сте откъм горило? Е, малко към полна. Добре, къде ще изстрелям тия? Не знам, човек. Както гледам, ай ще ходи към стрелба, това нещо. По-добре върви прейската. Ако искаш върви прейската и пробвайте да ги затиснете и двойно. Тоест, като минат, ти да ги запушиш отзад, то отпред, като мини и миния.
Алберто, карай си сейф, да е така. Ма тъ, тук може почнат да правят спайкове, майкове глупости. Добре, ако искате сега направо да идвам, защото един полицай директно... Ма не, той пък хеликоптер е по нас. Да, аз го виждам вече. Чакай, се опитам да измисля на нещо, да много се получи. Само гледам преди се покаш гуми да преобърнеш колата, че... Чекай, чекай. Общо взето на нас ни е проблем първата кола най-вече и втората. Другите не са чак толкова проблеми. Да, да, затова двойно запушване. Вие виждате GPS-а там, дете отбелязвам трябва да не. Нямам идея, човек. Телеко вече на половина горил. Не знам от колко време ни гони, човек, защото аз сначала не го чувах и не го вижда. Той сигурно е пак дошъл по-късно. Лап, един гръмна. Нали? Ми не знам, чу се някакъв гръм, не знам кой е гръмнал. Но със сигурност виждам две патрулки по нас и хели. Вариантът е да въртите и като видите хелицо, ще се отдърпа, да минавате да ги спутвам. Да, бе, то това е идеята в момента. Не дай бърза да ходиш. Не дай бърза да ходиш. Да, окей. Майко! Ти удари ли се или... Леко. Един задрам се оправим. Значи този детния проблем ни е сам патрулката. Той ни е най... мисля, че най-големия проблем. Този зад него не знам доколко ни е проблем. Мустака ли е първо? Да, мустака е първи. Не виждам хели, не виждам хели. Давай, давай. Тук е. Вижди го. Това мога да се отхедля. Сега ще ти кажа. Бате, един камион няма. Да, няма го, няма го. Газ. Какво не становаш? Фактически откъде трябва да дойда? Идваш от Коуди. Отгоре, така ли? От Коуди, да. Добре, сежда. Така, три патрулки са по нас, четири може би. Има и паралелни. Да, и от тук му влезнеш, ако ти е удобно, но по-добре се засили от Коуди. Кажете само като наближавате. Идваме. Да, ма ти... Е, сега тук... Ма те... Сега как се върнеш тук? През Movie Studio-то, бе. Чакай малко, чакай малко. Окей. Okay. Сега трябва на... Правиш по същия път минаваш и се връщи или просто през Movie Studio-то. Така веднага в ляво така. Да, давай, да. Но обратно. Прис Муви Студиото, самото Муви Студио. Тогава ще не се сещам просто да е бе. Ей го бе, в дясно бе човек. Е, това е Муви Студиото. Ага, ясно. Ама, хелито го няма човек. Хелито го няма, сега е момента. Идвам, идвам, чекай. Идваме.
Само направо. Спайкове, спайкове! Идвайте да ги стреляме, идвайте да ги стреляме. Минаваме от другата страна. Минаваме от другата страна да пробваме да ги стреляме. Защото ни спайкнаха. Ти, Оберто, правиш колата. Ние ги стреляме тримата, ти оправяш колата. Къде си, къде си, къде си? Идваме от другата страна, от другата страна. Тук сме. От другата страна идваме. Е, виж, тук сме, тук сме, тук сме. Запушвай! Тръгвай, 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 тръгвай. Опри колата. Отзади, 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 отзади. Качи се горе, качи се горе. Ти опраш колата и отиваш да я караш, защото аз не знам къде е това. Отиваш да я караш сам. Някакво инфо? Жив ли си? Бе, живи сме, Спок. По таваните са, отивай да я караш, отивай да я караш. Отзаде? Един долу. Достана, не? Да бе, отивай и доставай, бе, чу. Да, доставай я. Ти отивай и доставай. И не те интересуват хеликоптерите, просто отиди да достави. И пробва да се заредиш, ако не се заредил. Ело там, снимай ело там. Някой ме стреля. Някой стреля. Да, зад мен, зад мен. Бе, не по мене, бе. Това имам жилетка. Аз съм аптечка. Тя да превръзка. Тя ги няма между другото. Алберто! Да. Сайта ни няма мода да се потея. Пробай да я доставиш. Аз ще успея да я доставя, брат. Да. Каква глава съм ми набил? Момче, тук е шизо в полицейската кола, бе. Смахам от тук, какво? Не знам. Полицаите ги няма. Долу има една патрулка. Виждам, но... Чакай, дай да чекнем, дай чекнем. Ставих я, доставих. Окей. Махаме се. Ти пробай да вземеш... Не, пробайте да измъкнете Алберто. Защото те сега ще го гонят. Пробайте да го измъкнете. Алберто, давай някакви инфо. Някой да дойде да вземе. Аз съм там, брат, ама не мога да излезе от...